Здравейте, днес ще покажа един много хубав и интересен фокус, който го нарекох магиосник. Това, което ви трябва е едно 30 карти. И сега ще наредим няколко карти. Така. И сега ще от тези две карти, които виждате в момента, ще познаем кои са и двете карти. Тази карта е десятка пика. Нали? Разгледайте внимателно. За сега. И следващата карта, която е, ще бъде двойка с пътия. Там е това. Много интересен и десен фокус. Друг клип ще ви обясня как се прави, за сега това е. Благодаря, че гледахте.